Здравейте! Добре дошли в моя канал за имоти и изкуство. Аз съм Диана Димова Тракси, брокер от Пловдив с 26 годишен опит и днес ще говорим за кварталите на Пловдив, тяхните предимства и недостатъци. Ако все още не сте си избрали къде да разположите своя дом, това видео е точно за вас. Започвам с кварталите Център. Центъра винаги е бил най-предпочитан, защото в центъра се намират всички културни забележителности, всички административни центрове и там в Пловдив има прекрасна Цар Симеонова градина, място за отмора. Тук са галериите, театъра, операта. И изобщо центъра е много предпочитан за живеене район. Всичко е наблизо, всичко е прекрасно, но центъра се обособи като място, на което много трудно можете да намерите жилище на достъпна цена. Освен това, там задължително трябва да си купите паркомясто или гараж, защото вече центъра е синя зона. И е необходимо да предвидите всичко това, ако решите да живеете в център. Следващия квартал, който е доста харесван, е Кръшака, тъй като той е на пешеходно разстояние от центъра. В същото време е много близо до река Марица и това определя близостта до парк и природа. Много търсен, много предпочитан е района на Новотела, но и не само. В Кръшака има вече достатъчно много магазини, Kaufland, Lidl, много казина, места за забавление, ресторанти, така че също е много търсен квартал. Другия квартал близо до центъра, който се обособява, е в района на Мараша и ВМИ, Младежки хълм, началото на квартал Смирненски, там където се обособиха много търговски центрове. Мол Пловдив е в този район, ВМИ-то е много наблизо. Тук е много търсена дестинация във връзка с купуване на имоти за инвестиция, тъй като там има близо Медицинския университет и университета по хранителни технологии, които имат студенти и има постоянно търсене на квартири, така че много от хората предпочитат да купят жилище за инвестиция точно в този район. Освен това е изключително удобен за живеене, на 10 минути пеша от центъра, на 10 минути пеша от гребна база. Харесван и предпочитан район. Следващия район, който искам да обсъдим, е квартал Смирненски. Този район се разви изключително много последните 2 години, тъй като в Смирненски се построиха страшно много нови сгради, малки, големи, комплекси от затворен тип, с много екстри, близост до гребната, в близост до болниците, изключително добър като строителство, изключително луксозни жилища, изключително добри луксозни комплекси, близостта до гребната, в същото време постоянния и добре организиран транспорт правят Смирненски доста предпочитан от млади хора, особено от лекари, тъй като там има няколко болници. А в момента направиха и свързване между Смирненски и Въстанически, което прави близостта на двата квартала изключително подходяща. Следващия квартал, който можем да обсъдим, е Въстанически. Той е млад и развиващ се квартал. В него има много нови жилища. Много е предпочитан заради по-ниските цени, заради доброто качество, заради добрата инфраструктура. Това е изцяло жилищен квартал. Тук има много училища, детски градини, магазини, спирки на градския транспорт, паркове. Много предпочитан от младите семейства. Също така в
близост е до Южна промишлена зона, която има доста работещи и добре организирани предприятия. Тук се намира и митница Пловдив. Следващия квартал, който да обсъдим, е Тракия. Той е млад, развиващ се динамичен квартал. В него има много хубави, широки, удобни булеварди, много нови кооперации, стари панелни блокове с реални квадратури и е много предпочитан заради това, че жилищата са удобни, красиви, има паркове, детски градини, магазини, училища, много спирки на градския транспорт, в близост е метро, има Kaufland, Lidl, там е близо и Южната промишлена зона в Тракия, в която също има доста места, на които човек може да работи. И всъщност останаха кварталите, които са предпочитани за къщи и за по-зелен начин на живот. Това са квартал Беломорски, квартал Остромила, Прослав, Коматево и разбира се Марково и Белащица, които са села в близост до Пловдив, в които се строят луксозни къщи. В Беломорски и Остромила напоследък започнаха да се строят нови кооперации, които са обаче с ниска етажност, с много екстри, близо до зеленина, цените са достъпни и се обособиха като квартали, предпочитани от младите семейства. Разбира се, там има и парцели, в които можете да си построите къща, стига да може да си го позволите. Много хубави и интересни за живеене места. Марково и Белащица, това са луксозни райони. В тях обикновено хората купуват или се строят къщи и там това е място, на което е престижно да живееш. В същото време е изключително близо до Пловдив, зелено в полите на Родопите, с много добра природа, с хубав въздух и са доста предпочитани. Всеки квартал на Пловдив има своите предимства. Разбира се, градът стана много голям, много натоварен и много хора смятат живота в Пловдив за забързан и за труден, но в същото време града има създадени доста удобства, които не можеш да намериш на други места. Имам предвид, големия град предлага няколко болници, предлага всякакви магазини, всякакви заведения и развлечения, кина, театър, опера, галерии. Пловдив беше и културна столица на Балканите за 2019 година и изобщо е град пълен с култура и история. Ако не знаете, Пловдив е един от най-старите действащи градове в Европа и тук има запазени много старинни, исторически красиви места. Стария град, Подглавната, Римския стадион, Джумаята, които, разбира се, трябва да посетите, ако идвате в града. Всеки квартал на Пловдив има своя атмосфера, на всеки можеш да намериш добри и лоши страни. Така че се надявам това видео да е било полезно за вас. Ако имате въпроси или искате повече информация, оставете коментар или се свържете с мен. Аз съм Диана Димова Тракси, брокер с 26 годишен опит. Освен това съм и художничка и живея в Пловдив. Не забравяйте да се абонирате, като натиснете камбанката.